Темата наистина е интересна, защото се оказва, че на старите хора им се предлагат различни добавки с претенции да им се удължи живота, да станат вечни, да им се подобри кожата, да им се подобрят всичките неща. Моята цел е да ви покажа доколко има смисъл и доколко няма основните параметри, които могат да бъдат изследвани. Със сигурност ние казваме и въобще диетолозите знаят и препоръчват конкретните плодове, зеленчуци, количества меса, сирене, риба и така нататък в различни алгоритми, в различни препоръки, които са на различни асоциации и хранителни организации. И всичко това, което виждате, е много хубаво, с някакви доказателства за ползи, с ефекти върху системите, но това е неизпълнимо от съвременна гледна точка. Защото ако погледнем колко пъти се консумират тези храни в живота на възрастни и стар човек, общо взето се оказва, че това е невъзможно да се осъществи в ежедневната практика. Една публикация от преди повече от 25 години казва, че не изглежда да има основание да се препоръчват течните суплементи, модулиращи макронутриентите, за активен живот в добро здраве. Защото и ние много пъти сме говорили колко неясно е приложението на поливитамини и полиминерали заради лекарствени взаимодействия помежду им. И за това се повдига въпроса кое е полезно и кое не в практиката. Съществуват, разбира се, концепции за препоръчителни изисквания за добавки на хранителни вещества, като част от тези препоръки са базирани и са предложени на хранителната индустрия и в някои случаи имаме тъй наречените фортифицирани храни, а именно храни, към които е добавена някоя от тези добавки при тяхното изготвяне и което решава проблема на популационно ниво. Първият голям проблем това е желязото, като нуждите при жените преди менопауза са 2 пъти по-високи, отколкото при мъжете, и след менопауза общо взето нуждите се изравняват и общо взето тенденцията е, че съвременното хранене е свързано с задоволяване на тези нужди. По-често дефицитите са в резултат на болести, на някои нарушения в стомашно-чревния тракт, отколкото на недостатъчен прием. Като причините за железния дефицит са или намаляване на приема, или промяна в абсорбцията, увреждане в гастроинтестиналния тракт или уремия, като някои медикаменти и венепункциите също могат да доведат. Една много интересна данни беше ни показана професор Марги Генова преди 4-5 години, че в някои болнични заведения общо взето един пациент напуска болничното заведение с около 160-200 мл кръв по-малко от прекомерно взимане на кръв за всякакви лабораторни изследвания. Както и едно хронично възпаление също може да доведе до железен дефицит. Като железният дефицит не е анемия. Има разлика между анемията и железния дефицит, като железният дефицит се дефинира като серум на феритин под 100 микрограма на литър или феритин между 100 и 300 микрограма и трансфериновата сатурация под 20%. Действително желязото има отношение към почти всички органи и системи, и сърцето, и бъбрека, и черния дроб, и мозъка, и мускулите, и така нататък. Общото той действа на митохондриално ниво. И когато имаме дефицит, имаме различна изява, клинична изява на дефицитните състояния, а може да нямаме никаква клинична изява и той да ни насочи към последващо влошаване на някои болести. Железният дефицит има отношение и към имунната система, но основно това е митохондриалната дисфункция, която пък се изявява от гледна точка на сърцето с някои хипертрофии, фиброза може да се индуцира на скелетните мускули, това е слабостта на скелетните мускули, лесната умора, адинамията, на ниво на бъбреците, влошаването на бъбречната функция и промяна в гломерулната филтрация, както и кетогенезата се намалява, натрупването на масната към черния дроб се увеличава като метаболитни ефекти. А това може да има клинична изява, намалена физическа активност, адинамия, по-чести хоспитализации
и може да даде отражение върху повишаване на смъртността. В действителност най-добрите проучвания са правени при железен дефицит и сърдечна недостатъчност. Както знаете, в старческата възраст сърдечната недостатъчност е в висок процент от населението, но дали тя е с потисната гранична или запазена фракция на изтласкване, общо взето няма голямо значение в разпространението на железния дефицит, който е между 50 и 60% от състоянието от болните с различните три форми на сърдечна недостатъчност. Това, което прави впечатление обаче това е тъмночервеното, е без анемия и железен дефицит. С възрастта и с повишаване на функционалния клас по ниха, колко високите класове са с много малка честота на без железен дефицит и без анемия, и се увеличава честотата на железния дефицит и анемичните състояния, като може да имаме само изолирано железен дефицит, но без анемия. Това е доста важно, защото тези състояния могат да налагат просто една минимална, не терапия, а минимална подкрепа, субституция с хранителни добавки. Тестовете за железен дефицит, ферритин, трансфериновата сатурация и серумното желязо са важни, за което ние препоръчваме. Първата стъпка е препоръчване на определени храни, които могат да доведат до компенсация на железния дефицит, но това нещо не става винаги успешно, заради, както казах, колко често ще се прилагат част от тези храни в ежедневието на стария човек. И затова има различни варианти на субституция от хранителни добавки, и тази субституция е примерно смаркит ферум, който е и в течна форма с 15 мг в капсула и 14 мг железен пирофосфат в лъжичка от този железен препарат. Пак казвам, доказана добавка за корекция на железния дефицит и е подходящ за деца с добри ефекти върху гастроинтестиналната система. От другите състояния, фолат и витамин B12 и витамин D могат да бъдат лесно тествани, докато, например, ниацин, витамин С, биотин, пантотеновата киселина не се променят значително с възрастта, за да се налага обсъждане на тяхната субституция. Фолатите няма големи доказателства, че нуждите от фолат се променят с напредване на възрастта, но реално предпоръчителната дневна доза на фолиевата киселина, например в САЩ, Канада, Австралия е 400 микрограма, Япония 240 микрограма, Великобритания 200 микрограма, и за да се намали броя на децата, родени с дефекти в невроналната тръба, много правителства налагат обогатяване на зърнените храни с фолиева киселина. Това са подсилването на тези зърнени храни. Благодарение на тези национални програми се обогатяват храните от 1998 година, например в Съединените щати, и там концентрацията се повишава във времето от 4,5 до 10 нанограма на милилитър, а разпространението на ниските концентрации пада почти 10-кратно от 22% на малко под 2%, което показва, че фолатите могат лесно да бъдат изследвани в кръвта и да се установи, но рядко се налага тези субституции, както виждате, ако има държавна политика за фортифициране на храните. Друг проблем, това е витамин B12, който се намира в храни от животински произход, месо, яйца, млечни продукти, и препоръчителната доза за възрастните в Австралия, Нова Зеландия, Канада и Съединените щати на B12 2,4 микрограма. Малко по-ниски са препоръките в други държави, като средния хранителен прием в тези страни надвишава обикновено, надвишава препоръчителната дневна доза, и около 5% от възрастните са с дефицит. Тоест B12 отново не се очаква да е голямо дефицитно състояние, но то се наблюдава при състояние на мала абсорбция, които са вече болестни състояния, но първите стъпки са свързани и с някои гастроинтестинални нарушения, за които се говори много често на нашите форуми. Често възрастните хора имат свързано с възрастта намаляване на активността на париеталните клетки, и това е една от причините за
дефицит на B12. Пациентите в напреднала възраст с мала абсорбция на витамин B12 запазват способността си да абсорбират кристалния витамин B12, намиращ се в добавки и добавен към обогатените храни, което означава, че те лесно могат да бъдат компенсирани от това, което се препоръчва. Като възраст над 50 години трябва да включва витамин B12, обогатени храни в диетата или добавки с витамин B12. Серумните нива на B12 се измерват лесно и корелират с дефицита, като дефицит на витамин B12 ще доведе до натрупване на хомоцистин и метилмалонова киселина, последното от които е специфична за дефицита на B12 и фактически се препоръчва добавяне в храната или с хранителни добавки в ежедневната диета. Може да се изяви в различен спектър от неврологични прояви, въпреки че повечето пациенти с ниски нива на B12 са асимптоми. Тоест, казвам, защото много често се препоръчва на хората да изследват витамин B12, както и витамин B2, ежегодно в практиката. Виждате какви са необходимите препоръки. Липсва класическа анемия, хематологична находка, макроцитоза и това трябва да го знаем в практиката. Някои медицински организации не препоръчват рутинен скрининг на пациентите за дефицит на B12, въпреки че като се има предвид широкото разпространение на ниските нива на витамин B12, може да се бъдем на щрек за възможност за дефицит на B12. Когато ние препоръчваме B12 като добавка, най-често това е като хранителна добавка, трябва да знаем, че той може да свърши работа и да не се страхуваме, тъй като ето последния ред. Дневният пример на добавка до 10 000 пъти над препоръчителната дневна доза е безопасен. Следователно, трябва да имаме предвид, че може да имаме дефицит на B12 не само при мала абсорбция, но и при пациенти, които приемат H2 блокери, инхибитори на протонната помпа, метформин, т.е. това са пациенти, при които очакваме дефицит на B12. За да стигнем до вече един по-сигурен дефицит на витамин D, който е вече много често, в България се вижда много често. Дефицита на витамин D е свързан и с срещата на кожата с слънчевите лъчи, експозицията, както и с някои метаболитни промени. D не се намира в храните D3, той се налага да бъде добавен в храните и е важен за субституцията. Оралните добавки са рутинни в практиката на много държави. Нуждите от витамин D се основават на прием необходимо поддържане на серумните нива на витамин D. Дефиницията за достатъчност на витамин D е серумно ниво от 75 наномол или 30 нанограма на милилитър, за да функционират органите и системите. Реално се препоръчва субституция на витамин D. В различните държави е различна. Аз искам да ви покажа една таблица, която е по-важна. В Австралия, например, се препоръчва дневен прием. Сега, това са последната колона са микрограма на ден. 10 е равно 1 микрограм е 40 единици. Понеже ние работим, Америка работи с микрограми, ние с единици. 1 микрограм е 40 международни единици, т.е. в Австралия имаме нужда от 4, се препоръчва 400, в Нова Зеландия 600 международни единици, в Канада 600, обърнете внимание, в Великобритания са пак 400, в Япония са по-малко, в Япония са по-малко, в Съединените щати имаме при възраст над 70 години се препоръчват 800 международни единици на ден да се приема витамин D. Казвам го това, защото се разминават някои от препоръките. В някои държави се разрешаваше, в Америка, например, много отдавна приложение на витамин D до 2000 международни единици дневно. Във връзка с тези препоръки в България дълго време беше разрешителната максимална доза за добавките 400 международни единици. Сега се повишиха разрешените в хранителни добавки.
По-често при жените се приема витамин D3 заедно с добавянето на калци и за жени на възраст между 50 и 70 години средният прием на витамин D3 е 308 единици дневно, а за жените над 70 години 356 е средно, 160 от храната и 196 от добавки. Тоест, 95-я перцентил за прием на витамин D е 586 единици за мъжете и 940 на ден за жените и добавяне под 4000 единици на ден се препоръчва при тези държави. Като това трябва да го имаме предвид, тъй като влизат различни дози. Ето на една друга сесия днес обсъждахме витамин D, но все пак съобразявайте се с тези препоръчани при другите държави дози, за да знаем какво количество и как да прилагаме, както каза професор Боянов, или ежедневно, или веднъж седмично, но не веднъж месечно. Проучвания от 2010 година показаха с метаанализ 14% намаление на риска от падане, когато компенсираме витамин D, както и хора на възраст от 80 години и лица, приемащи 800 и повече международни единици, имат най-голяма полза, като паданията намаляват с 14%. И консенсус е международен. Добавянето на витамин D намалява риск от фрактури при възрастните хора, като се заключава, че способността на витамин D да предотврати невертебралните фрактури зависи от хората и пациентите, които е предписан поне 700 до 800 международни единици витамин D дневно, имат 26% намаление на бедрени фрактури, 23% намаление на невертебралните фрактури, докато 10 микрограма, т.е. 400 единици дневно не подобрява тези резултати. И обсервационни данни показват, че недостатъчността на витамин D има голяма роля в много неблагоприятни последици за здравето, включително карциноми, сърдечно-съдови заболявания, обаче все още няма никакви рандомизирани данни. Общо взето, нашето голямо внимание при старите хора е насочено към мускулите, към фрактурите и към паданията. Приемът на витамин D до 4000 единици дневно е безопасен, а серумни нива могат да се използват за насочване към личното внимание и вземане на решения. Поради високото разпространение на дефицита на витамин D при възрастните и старите хора, много клиницисти обмислят или универсална добавка, или универсален скрининг за дефицит на витамин D. Така че това, което ние правим, редовно проследяване, веднъж годишно или на 2 години, е много добре за водене на заместителната терапия с витамин D. По-добре скрининг, отколкото всички пациенти емпирично да получават по 1000 единици на ден. Така че, съобразявайки се с препоръките, ние можем да предлагаме на пациентите диетичен режим с консумация на плодове, зеленчуци, меса, яйца, риба и така нататък, но съобразявайки си с техните възможности, може би трябва да не залитаме да препоръчваме всички тези микронутриенти, минерали, но да знаем, че може би витамин B12, витамин D, желязна субституция може да са полезни при възрастните и стари хора с оглед намаляване на първо място на неврологична симптоматика и фрактури и малко по-нататък обсъждане на сърдечно-съдовата безсмъртност при тях, с което ви благодаря за вниманието.